Здравейте хора, аз съм Харизант Махкяров и да, това е завръщането. След почти 3 години се завръщам. Ето ме. И в този канал ще почна да качвам видеа, обаче моля се да ме последвате и в канала Хари Прайм, който имам вече, мисля, 46 абоната и да. И ако ви хареса този клип, не забравяйте да го харесате и да се абонирате за канала, да. Тук вижте какво съм ви събрал. Ето, дай видим сега какво ще ни даде от този стар дроп. Нищо. Перфектно. 10 джема и епик. И да. Като цяло едно нищо. Но сега ще изиграя няколко игри, като искам Спайк да го направя на 400 купи и ще отида в някои от по-малките акаунти да подигам купи. Така... Аз имам този велик скин на Спайк и сега ще се опитам да убия тази котка. Така... Така... Охо... Смъртта скоро ме очаква. Малко... Бързо. Махай се ти. Добре. Остава 6 човек. Готово. Сега малко да се заредих супер. Добре. Бързо. Бийте се. Къде? Бързо. Добре, малко оцелих. Стига да е далеч. И вълната ще кемпим за бой. Охо! Сега малко... Така... Охо! Съжалявам, но... Ще умреш. Ай! Охо, така ли? Браво! Добре. Гаджет. Майко! Как го смазах. Добре, тук ще изиграем още една игра и тогава ще идем в друг акаунт. Ще изиграя с... Кой? Ай с Леон. Мога ли нещо си взема? Важното, че е на 9 пауър с този як скин. Така... Сега ще се опитам да убия Дарио. Готово. Сега Бул трябва да убия. Охо. Майко мила, как го... Много силно, че се доближих до него, не трябваше така. Сега ще се пуснеш да убия Лари. Охо. Тук... свикнал съм да игра с клонинг. Тук... Така. Бързо. Така.
Моля се, не мога да се го заради от тебе. Ево тук е Кенчи, къде? Те Кенчи няма къде да избяга. Мен не му е страх от него. Той трябва да го е страх от мен. Бързо! Вече ме има. Това е, що, че със своя стрийка си поддържам купи. И да, хора, сега ще вляза в един малко по-малък акаунт. И да, хора, сега ще играя от този акаунт, който е доста... Имам доста готини скинове тук. Ще поиграя малко с 100 скин на мек. Само да си отворя тук евентите. И да... Нека да започнем. Сега се връщам. Добре, хора, започваме. И да... Охо, ево тук. Той няма шанс. Няма... Охо! Малко ме страх от Лили. Но... Това смога направо. И как съм и 10-ти пауър, имам чувство, че тази игра ще взема първо място. Айде... О! Защо? Къде? Нема... Майко. Бързо. Ела тук Едгара. Далече, Едгар, далече. Добре. Как се преба, Едгар? Майко, как те проверявам? Вие не правите тази грешка като мен. Проверявайте. Ханк. Браво! Сега как бяга? Най-накрая! Най-накрая! Супер! Добре. Дай сега да видим нещо. Стар дроп, дай да го отворим. Епик. Може да е скин. Пауър. Добре. Сега ще изигра още 2-3 игри с мек. И... може би... Да, ще видим. С Пайпер, после искам да изиграя една. Айде, добре, сега ще изиграя още 3 игри с мек и последна с Пайпер. Така... Започваме... Готово. Така... Бо. О! Майко! Майко! Не! Вече ме страх. Загубих си изтрека на нищо. Две купи са си, две купи. Доста тъпо умиране направих, но пък какво? Сега този път ще се постаря повече и ще се опитам да направя първо място, защото това ми е предпоследната игра с мек. Така... Майко, майко! Няма мак за да убие толкова лесно.
Айде, айде. Готово. Сега... малко се хилвам. Добре, хилвам се. И... Кое е това? О, любимата е маймунка Мико. Ела, Мико! Ела! Айде! За момент си помислих, че ще избяга. Защо го натисна? Ой, така как ме дразни. Аре. Съжалявам, ще убия клонинга. Ела тук белем двамата да притиснем. Няма да къде да се измъкнем. Аз съм от тук, да бе. Разчитам на теб. Айде, сега. Да победил. Ще ни трябва... Какво направих? Това ще ми сега предпоследната игра с Мек. И всъщност последната, да. И да. За нещо събрах ли? Увеличение, да. Това е добре. Нещо изпуснато тук, само да проверя. Имам пропусната оферта. Не ми трябва ця. Последната игра, значи има шанс да направя поне 13 ранг. Което е добре горе-долу. Хайде. Едгар, Лили, Леон. Така. Това май е... Да, истинския Леон. Не е клонинга. Едгар! Обожавам те, ела! Ела, Едгар! Не идвай вече. Тя ме занимава с него. Да. На 106 го победих. Чакай малко да се хилна. Готово. И... най-накрая. Така. Не. Добре. Сега пък там заклещи. Как... Махай се. Майко. Добре. Добре, убиха. Хайде. Как скажеш то? Пони ли беше, как скажеш? Как ме прецака? Нита, браво, Нита! Всяко то наби. Добре. Поне тук ще гледам да остана. Няма. Добре. Това беше последната игра с Мек. Докъде стигнаха? Тия ще ги пазя за следващия епизод. И последната игра с кой бях казал, че... да, с Пайпа. Сега ще ги снайпва на тая игра. И тък му ще отворя стар дроп. Супер. Така... така. И... сам... бързо.
Добре, сега малко тук. Значи, добре. Един кил. За малко ще умра. Бързо. О, добре. Снайпих я малко. Сега, още един път. Добре, няма добра. Поне за сега. Пето място. Пак по-добро. Това беше хубаво от видеото, а от мен е чао!